Високите цени у нас обаче са не само при производството на розово масло. Чуйте това. Велинград или Мексико? Велинград или Египет? Велинград или Малдивите? Попадали сте вероятно на различни колажи в социалните мрежи, в които специално внимание се обръща на оферта за нова година в Велинград, която по цена драстично надскача всички останали. За нея ще стане дума сега. Както и за нещо друго, което надскача миналогодишната си стойност. А именно лифт картата в Банско. Антон Чабдаров с подробностите сега. Здравей! Да, здравейте. Ами въпросът къде ще сте на нова година започва вече да се чува постоянно и от всякъде. И когато човек не е готов с отговора, обикновено започват притесненията за това ще има ли достатъчно места. Ами да, за момента места и в ресторанти, и в хотели има. Въпросът е кой колко може да си позволи да похарчи, за да не чуе дунавското хоро от вкъщи. Всъщност вариантите за цените, които човек може да похарчи за нова година са много различни. Нека видим репортажа. В Велинград хотелите за нова година са пълни наполовина. Резервират се обикновено по 3 нощувки. А цените започват от 1000 лева и достигат до 14 000 лева. Около 200 квадрата апартамента разполага със собствена сауна. На първия етаж има едно помещение, което обикновено е бавачка охрана и много голям просторен хол, който е 11 метров с всекидневна. На втория етаж има 3 отделни самостоятелни спални с самостоятелни санитарни възли, като едната спалня е по-интересна. Тя си има вана в средата на стаята. Апартамента, реално погледнато, може да поеме 8 възрастни. А неговата цена по цени нова година тази година би била около 14 000 лева. Той вече е продаден за ета. Ние дори сме го махнали, за да може да не дразним, ако мога така да кажа. Което е по-евтино от това 8 души да се наемат 4 двойни стандартни стаи. В хотела разказват, че апартаментът, въпреки цената си, празен не остава. В делнични дни цената на нощувка е 1300 лева, а през уикенда 1500. Хората гледат просто цифри и сравняват много често ябълки и портокали. Високата цена носи след себе си в нашия случай, аз заставам за това, което вършим като екип, носи старанието за висока услуга. На същия принцип в Банско обявиха и промоционалната цена на сезонната лифткарта до края на ноември. Закупена до тогава, тя ще струва 1700 лева. Това е най-изгодната карта, колкото повече идваш, толкова по-ефтино ти излиза. Ако идваш през всички уикенди през сезона, карта излиза около 45 до 48 лева на ден. Няма по-изгодна карта. Сезонната карта поскъпва с 200 лева заради промяната в ДДС ставката в зимните ни курорти. Сега тя вече е 20% срещу 9% миналата година. Няма в Европа курорт, който е, да е с такава ставка. Насякъде е 9%. Дори и Сърбия, където са ни съседи, не може да сме курорт. И това е пагубно за цяла България, за всички курорти. Това го споделяме и на срещи с министъра, и на срещи с парламентарно представени хора. Лъчи виждам само от слънцето. За съжаление, България всичко е предпоследно, така че какъв лъч да виждаме. За събуди се Антон Чавдаров.